Какъв бряст, то той круша. Бряст бил. Ама той имаше пак едно такова голямо дърво. Какъв бряст, бе. Бряст. Да ви обрясна, да ви бе обрясна. Ма той имаше и още едно голямо такова дърво, някъде тук. Наблизо. Ма това е огромна круша. Де ли обряз бил? Това е някаква вековна круша. Това е много старо дърво. На 40 години още не съм идвал до той чудо на природата. Великани, какви великани търсите, бе? Е, това е великана тук. Ще я кажа под кемайни, ама няма.